да започнем наддаването от 2 милиона долара. Чувам ли 2 милиона долара? Долар, долар, наддавай сега. Искате да наддавате сега, трябва да наддавате сега. 2 милиона въгъла от елегантния господин в Федора. 2 милиона, 2 милиона, о да. 2 милиона и един. 2 милиона и един? Кой каза това? Добре, добре. Сигурна съм, че има някой, който иска да предложи 2 милиона и 2. Сър, имам предвид, някой да предложи 2 милиона, наистина ли? О, виждам 3 пръста. Това трябва да означава 3 милиона долара. 3 милиона веднъж. 3 милиона и 1 долар. В името на... Слушай! Знам, че моя човек въгъла не иска да бъде надигран, мъжът Федората. Не искате ли да кажете 3 милиона и 2? Моля ви, трябва да го кажете. Наистина ли? Трябва да кажете първи път! Знам какво трябва да кажа! 5 милиона! 5 милиона за човека въгъла! 5 милиона веднъж! Втори път! 5 милиона и 1 долара! Какво става тук? Красив и може да ушия яке, когато си мислиш, че не можеш да бъдеш по-добър. Хей, Алис, виж това! Еха! Вука, разпя си! И аз съм толкова изненадан. Сега трябва само да вкараме това нещо у дома, преди Леля да разбере какво се е случило с другото яке. Благодаря ти. Как изглеждам? Готино! Точно като братовчет ти. О, като ния! Благодаря! Знаеш, че не това имах предвид. Нио, какво правиш? Трябва да нададеш на Тлазло. Съжалявам, господин Би, но 5 милиона са много пари. Сигурен ли сте, че това място си заслужава? Сериозно? Но това не са истински пари. 6 милиона! 6 милиона! 6 милиона веднъж! Втори път! Продадено на Лаз... мъжът във Федората. Честно казано... Предупредихте, че може да те разочарова. Татко? Това ти ли си? Рейвен, знаеш, че съм аз. Току-що каза татко. Ще се радваш да научиш, че продадо вкусния грил точно както искаше. Но все пак ти дойде тук, за да го спреш, защото... Се върза! Изгуби цялото това време в организиране на фалшив търг, но аз го разбрах, така че и се върза. Рейвен, съжалявам, че се къснях. Тук съм, за да се преструвам, че купувам вкусния грил. Но ако това е Лазло, тогава кой е той? Не знам, но е зашеметяващ. Рей, току-що продаде вкусния грил наистина. Да, изиграх себе си. Добра съм. Поправи това. Прав си, прав си, прав си. Здравейте, сър. Извинете ме. Слушайте, станало е ужасно недоразумение. Не продаваме вкусния грил. Всъщност, ние го продавахме, но не наистина, защото си правехме номера един на друг. Това е нашия език на любовта. Сър, сър. О, най-накрая цяла вечер се опитвам да поръчам. О, за мен бургер и пържени картофки. О, и едно парче пай. Значи не искате вкусния грил? Тоест, комбинирано меню? Да, точно това е. Дайте на този човек комбинирано меню! И така, изглежда, че и двамата се вързахме. Остана да кажем само едно. Добре дошъл у дома, татко. Все още съм козата! Нека повече не правим това. Букър, виж! Дядка е у дома! Тук? Веднага ще ти кажа какво. Дойдох тук, за да ти кажа колко много обичам новото си яке. А онова момиче случайно разля чили върху него. Значи облече якето си само, за да ми кажеш колко ти харесва? Вярно ли е? Да. Наистина? Не. Казах и, че може да си носи якето на лагера. И тя го изцапа. Дойдохме тук да я направя ново, за да може ти да не разбереш. Момент. Направил си изцяло ново яке само, за да ме заблудиш? Да. Почти съм твърде впечатлена, за да ти се сърдя. Да! Перфектно! Твърде впечатлена, за да се ядосаш. Харесва ми. Ти си загазила. Знам, наказана съм. Не си наказана. Но на първия учебен ден ще носиш това чили яке.